Заслужава ли си дървената четка от Тему? Реших да купя дървена четка от Тему и да я сравня с тази на Ecoliving. Веднага се забелязва разликата в косъмчетата, но нека практически да видим какво значение има това. Дясната страна почиствам с тази четка от Тему. Това, което ми прави веднага впечатление е, че влакната са доста твърди и съответно трябва да прилагам повече натиск, за да измия тавата. Лявата част на тавата изчиствам с четката на Ecoliving. Тук, както виждате, влакната са доста меки и така мога да стигна и до ъгълчетата на тавата. А това е резултата след като изплакнах тавата. От лявата страна е четката на Ecoliving, а от дясната от Тему. Отляво са останали някои петна и ъгълчетата не са добре измити поради това, че четката не можа да стигне до там. Така че четката на Ecoliving върши много по-добра работа според мен и е направена от сертифицирани материали.